Ясно е, че всичко е предрешено от големите пари. И всичко, което съвременното общество се опитва да пласира, стоки, развлечения, философии, се крепи на банални, но ефективни трикове. Дори и в тениса. Съперничеството между Федерер и Надал се оказа също толкова театрално, колкото агресивността и яростта в двубоите на Световната федерация по кетч. Финалните сблъсъци на двамата големи тенисисти били предварително режисирани от менеджерите и организаторите на водещите турнири. Години наред в турнирите от големия шлем, жребият съвсем не случайно изправил срещу Роджер и Рафаел едни и същи противници. Само онези, срещу които те имали най-добър баланс. Така организаторите неизменно си гарантират висок градус на интереса към мачовете и предвкусване на един и същ финал. Федерер срещу Надал. Статистиката сочи, че Федерер периодично губи от Мъри при по-малките турнири, а Надал почти винаги го побеждаваше. В същото време Джокович играе много успешно срещу испанеца и Надал без съмнение изпитва страх от срещите с него. Но за негов късмет жребият изключително рядко ги изправя един срещу друг на полуфинали. Катарина Пиетлович от Технически университет в Талин доказа статистически, че вероятността тези четирима тенисисти да се изправят един срещу друг на полуфинали в точно тази последователност е 1 към 131 072. Но въпросът не е дали мачовете са били манипулирани, а как и кой стои зад това. Резултатите на Пиетлович се потвърждават и от изследванията на германски експерт по статистика Райнер Дикерхоф от университета в Кьолн. Жребият за мачовете между четиримата тенисисти изглежда твърде нетипично, казва Дикерхоф. Катерина Пиетлович обяснява загадката напълно логично. За организаторите и спонсорите турнирите от големия шлем са най-привлекателните състезания в тениса. Спортни гиганти като Nike, например, избират точно тези турнири, за да предоставят на Федерер и Надал най-новите си продукти – спортни обувки и екипи. А телевизионните канали се нуждаят от идолите, за да привличат огромни аудитории и съответно да ги продават на рекламни спонсори. Защо го правят ли? Заради телевизията и парите, казва Пиетлович. Телевизията е най-популярното ни развлечение в началото на 21 век. На второ място е шопингът. Знаете ли, че само 40% от покупките ни са предварително планирани, докато в останалите 60% от случаите вземаме решението да си купим нещо след като влезе в магазина? И при тези импулсивни покупки избираме стоките не защото са по-добри, а защото са ни направили най-добро впечатление. Прав е Сет Годин, автор на книгата «Всички търговци са лъжци». Главната задача на търговеца е манипулацията на клиента, или по-скоро манипулацията. Хората могат да бъдат много импулсивни, което ги подтиква към безразсъдни покупки. В миналото бакалиите правеха пари в зависимост от това колко добре обслужват клиентите си, или пък продаваха по-евтино, за да реализират по-голям оборот. Днес пазарните правила са други. Търговците правят печалби, защото клиентите искат да си купят нещо, не защото имат нужда от него. Нуждата е нещо обективно, желанията са субективни и ирационални. И няма значение какво продаваш. Пътят към истинския растеж и печалба преминава през това да задоволяваш желания, а не нужди. Научно е установено, че харчим средно около 1/3 от месечната си заплата за така наречените ненужни стоки. Но най-новите изследвания показват, че в крайна сметка купуваме дори нужните ни стоки по същия неволен принцип. Свободният избор на продукти в претъпкан със стоки магазин се оказва просто приятна илюзия. Но нали ролята на продавача е точно такава – да поддържа тази илюзия. Това е доведено до изкуство в големите магазини – супермаркетите, хипермаркетите, моловете. Може би не сте се замислили, но 80% от българите предпочитат да пазаруват такива магазини. За разлика от малките квартални магазинчета, където разговорът с продавача е основен стимул за неволно пазаруване. В големите супермаркети разговорът е заменен с много добре организирана система за насочване на клиентския поток, изхождайки от презумпцията, че поведението на човека в търговското пространство се подчинява на определени закони. На първо място това е така нареченият visual merchandising или видима подредба на стоките. Чрез нея много умело може да се манипулира потребителят и да се стимулира желанието му да купи повече, отколкото му е нужно. По този начин клиентът се насочва точно към онези стоки, които трябва да се продадат. Създавайки допълнителни примамки, промоционална цена, нов артикул, комбиниране на две или повече стоки на по-ниска цена или визуални стимули.
Откоряващи се етикети, впечатляващи опаковки, удобни разфасовки. Търговецът успява да пласира непродадените остатъци от дадена стока или пък по-бързо да изчерпи някой много търсен артикул и да направи добър оборот. Тук основна роля играе пространствената манипулация, т.е. как са разположени стоките и стелажите. Приоритетните стоки трябва да са разположени в фокусната част на магазина, т.е. в дясно от центъра. А когато се касае за наистина големи търговски площи, пространството се организира според принципа магазин в магазина, така че клиентите да не се уморяват от еднообразните пространства. Почти 90% от купувачите обхождат една трета от магазина и се насочват към изхода. Тази закономерност се нарича формула 3-90. Логиката е, че човек се стреми да съкрати максимално престоя си в магазина. Затова търговците се изхитрят да излагат зоната на видимостта от входа-изхода. Всъщност входът, основният продукт и касата образуват златен триъгълник. Именно там трябва да се разположат онези стоки, които трябва бързо да се продадат. Най-скъпите, най-новите, най-бързо развалящите се. Правилото на златния триъгълник гласи: колкото по-голяма е площа, заключена между два входа, най-продаваните стоки и касите, толкова по-голям е обемът на продажбите. И съответно най-желаната стока, заради която повечето купувачи посещават магазина, би трябвало да се разположи в най-далечната част на магазина, за да може клиентът да прекоси цялото пространство и да разгледа и останалия асортимент. Това е в общи линии принципът на кръговото движение в супермаркетите, но той трябва да отчети един много важен фактор. В търговската зала има и така наречената зона за декомпресия, в която клиентите просто се оглеждат и правят най-малко покупки. Те се стараят да не се задържат на входа, защото се опасяват, че може да попречат на движението или че някой може да ги блъсне отзад. Затова поставянето на фирмени стоки до входа е основна грешка. Според принципа, първи пред очите, но последен по продажби. Друга грешка е фразата в магазина: мога ли да ви помогна с нещо, с която често ни посрещат продавачите. Тя убива всяко желание на клиента за директно общуване с стоките. А надписа «Не пипайте стоките» по данни на Международната организация на промоутерите автоматично намалява оборота с 30-40%. Най-интелигентната фраза на търговеца е: вземете, изберете си сам. Всеки, който я използва, увеличава оборота с 30%. Купувачът трябва сам да вземе в ръка стоката. Когато докосването до стоката е неудобно, нежелателно, дори забранено, спадът на продажбите е гарантиран. Важно е разположението на рафта. Ако приемем, че стокооборотът от достъпните средни рафтове е 100%, то този от високите пада на 62%, а от най-низките до 38%. Маркетолозите на френската верига Carrefour са установили, че пренареждането на една стока от най-долния рафт на нивото на очите е увеличило продажбите с 78%. В същото време инстинктивно продавачите слагат на по-низките места по-тежките и обемисти стоки. Така те се продават повече и по-добре, защото без усилие до тях е осигурен добър достъп. Много актуална търговска хитрина е прословутият метод на изкуствения дефицит. Или, казано по-разбираемо, вече е изкупено. В магазините за хранителни продукти умишлено се оставят празни рафтове, за да видят клиентите, че определена стока се харчи. В магазините за дрехи това се прави чрез умишления безпорядък пред пробните. Идеята е проста – клиентите не бива да смятат, че посещават изложба. Но пък и прекалено голямото безредие също може да отблъсне купувачите. Само две седмици преди смъртта на Стив Джобс, британската неправителствена организация Здрав разум за науката стартира своя кампания под мотото «Искайте доказателства», чиято цел е най-после да сложи край на подвеждащите реклами и недоказаните предимства на продукти и медикаменти. Ако Джобс бе обърнал гръб на своето хипи минало и бе повярвал на медицинските експерти, а не на тантър писанията, той можеше да ни изумява още доста години със своя гениален усет за полезното. Когато през октомври 2003 лекарите му дават диагноза рак на панкреаса, Джобс отказва всякаква физическа интервенция и изцяло залага на микробиотична диета, акупунктура и спиритически сеанси. Той остава непреклонен, дори след като лекарят му обяснява, че при тази диагноза шансовете да оцелее повече от 2 години са около 25%. Съпругата му Лорин и сестра му Мона го увещават да се оперира, а приятелят му Арт Левинсън, президент на биотехнологичната Genentech, разработваща най-модерните противоракови медикаменти, настоява Стив да се подложи на сериозно лечение и да престане да се самозалъгва с пиенето на портокалов сок. Независимо от тези усилия, в продължение на 10 месеца Джобс не предприема абсолютно никакви мерки за здравето си. Едва след като сам се убеждава, че състоянието му изключително сериозно, се решава на операция. Но отлагането на жизненно важните процедури си казва думата.
дори парите вече не са в състояние да предотвратят необратимите процеси. Но не ставаме ли ние самите жертва на всякакви измамни и псевдонаучни философии и методи на лечение? Огледайте се наоколо и си задайте въпроса, защо са толкова популярни медните гривни, детокс лечението и диетите? Здравият разум е лош познавач на статистиката, която гласи една популярна мъдрост. Шансовете да станеш жертва на самолетна катастрофа са 1 на 10 милиона, а да пострадаш автомобилна 1 към 12 000. И въпреки това хората всеки път се качват на борда на самолета с някакво странно суеверие и са склонни да си шепнат молитви преди всеки полет. И в същото време си позволяват да сядат зад волана, солидно подпинали и грохнали от умора. Двете сигурни причини за фатален край на пътя. Ако успеете да обуздаете желанието си да похарчите днес вашите скромни 100 лева и ги спестите в името на това след 10 месеца да похарчите наведнъж 1000 лева, повярвайте ми, ще изпитате по-голямо щастие. А ако все пак алчните търговци се опитат да ви изкушат, спомнете си думите на Кърт Вонегът. Дори когато майка ти твърди, че те обича, ти си длъжен да го провериш.